защитник. Това просто вече на терена, аз съм воевал такова, тук диночаковете на русенския стил на дете, в хотел, където са лески, но към отборът е вече на терена стадиона на разправа, така че малко по-късно ще можем да кажем състава на Дунатус за всички, които отрусят. Припомням, че телевизията, клубната телевизия на Левски ви предава тази контрол, като всички на отбора на Левски. На следващата път контрола е на 3 в неделя от 21 часа българско време в Сурдулица срещу местния трафик. Контролът ще е на май извън пределите тук на правец, поне по желанието на резултата и останалите. Останалата тя остава с черно време за тези да се играе именно пак тук в правец. Ще може ли Любко Петрович да има състав, даже не толкова като качество, колкото като количество, за да направи контрол с два отбора клетки, както се казва, за стробна игра и има тези 22 налични, това ще се разбере следващите дни. Сигурен съм, че поне това, което не чух Стефан дали го казва, но Зубир вече май не е опция за Левски, колкото и този футболист да е казал, че към петък ще чака Левски да чака евентуално да си намери отбор в Белгия или във Франция. Разбираме, че още не е потвърдена информацията, но телевизионният френски колан се подписва с този футболист, така че един от тези, които Любко поне можеше да вземе, явно пропада. Всички останали, които безпълнен сега, по-скоро тук ръководството след мача, ако има някой от представителите на ръководството на Левски желание да говори, може да го питаме какво става с селекцията и дали Левски ще има готов склопен и обиграл отбор да са в... Ти знаеш, на едното от клипчетата ми фана някаква песен и ми вика има забранено такова и ми даже ми показват 2 песни, им показва имената на песните от някаква от радиото, което сме слушали. То пише Don't Worry, нали? Това може да е нали, някаква реклама или нещо такова. Аз директно слушах друга мелодия и така. Софтуер за телефони, смисъл, че пуска там една песен, включваш софтуера и то търси съвпадение на песента и тя намира в 90% от случаите. Ако не е някой ремикс. Да казвам.